Allez, va en tuer une autre. Allez, mais pas ni goûtant ton histoire avec le mec. Просто го бъдни пермаментно. Роуса мой прякора. Е това е. Да, кой е модер, аз не мога да видя. Полицая, полицая е модер. Да, да, аз. А кой е модер, брат? Банва и Роуса. Валчо, Валчо, ето го бе, Валчо. Валчо, Валчо, ето го, ето го, ето го, разтубания, Валчо. Знам бе. Сега викаме човек. Валчо, ето го, разтубания. Роуса, прякора му е Роуса, ето го. Убием го, ето го. Дайте ми видео. Аз съм колега, да знаете. Ай, готово. Ето го, ето го. Абе, бана го, стига, викай, малумни. Да, човек, ми спря да ми кажа. Ай, перманент. И сега аз трябва реконектно, нали? Да. Красави. Дайте една снимка. Ама, може ли първо на репил да отида и да ме телепортниш? Не ми са ходи, че. Стой да те слапна. Как така е? Оле! Тако е, левка е. Аре, бе, закарай ме към репил, моля те, поне... Ай, после ще бринне. Попари и ще дръпна. Чакай, чакай, искам да го гледам сега как ще лети. Сиди, бе. Искам и мене, искам и мене, искам и да гледам. Да лев?